Кой каквото да ви говори, числата не лъжат никога. Сега, управлението на ГЕРБ от 2009 до 2020 година и от 2020, откакто не управлява, до 2023. Брутен вътрешен продукт на глава на населението. 2009 е било 44%, 2020 54%. За 11 години сме пораснали с 10%. За 3 години сме пораснали с още 10%. Значи, когато ни управлява ГЕРБ, държавата расте 3-4 пъти по-бързо. Брутен вътрешен продукт. Средна работна заплата. 2009 623, 2020 1390. За 11 години сме пораснали средната работна заплата с 700 лева. С още 700 е пораснала за 3 години. Средна работна заплата. 223 е вече 23-та година. Габровско тук умишлено държат на ниски такова. Това е средната заплата. И това са цифри на Евростат. Това не е тук статистика българска. Средна пенсия. Геноцида над старите хора. Вижте за какво става въпрос. 2009 288, 2020 382. За 10-11 години е пораснал с 100 лева. Под 10 лева на година. Това е геноцид. И залъгваха хората с 50 лева за 40 лева за Коледа или за Великден, аз давам пари и така нататък. Виждате за какво става. Влезе, аз се пенсионирах 3 години, не е дигали на стотинка. Ето, за 3 години двойно. За 3 години, вижте, за 3 години 780 лева са. Ето са, тази година ще е 883 лева. Нали искаха да ви откранат и сега 100 милиона? От 11% да ви намалят пенсиите на 10%. 1% с 100 милиона искаха да ви откранат. Сега, като с 11% като се дигнат пенсиите, средната ще е 883. Вижте геноцида на минималната пенсия. 2009 е била 136 лева. 2020 250 лева. Пак 10 лева на година. Това е минималната пенсия. 2023 двойно, 520 лева. 200, сега с повишението ще е 580. Пак са малко, обаче два пъти. Това е най-ценното. Вижте, защото не всички го разбират това нещо. Коефициент на неравенство. 2009 е било 34, 2020 40%, сега е 37. Това е модела на ГЕРБ латиноамерикански. Колкото е по-ниско числото, толкова разликата между богати и бедни е по-малка. Средноевропейското е 30%. За управлението на ГЕРБ виждате как е пораснал. Ние за 3 години успяхме да го намалим с 3 пункта. Ето, за първи път сме изпреварили, не сме последни в Европа и реалното индивидуално потребление за 23-та, ние сме 67,9, Унгария е 67,8. За първи път изпреварвам някого. Ето ги цифрите тук за реално индивидуално потребление. При ГЕРБ 45% от средноевропейското е било 2009-та. Качили сме са 2020 на 57% от средноевропейското. Сега е 68%. Ето вижте, за 3 години 11% сме пораснали, за 11 години 12%. Всички цифри показват как държавата, когато не управлява ГЕРБ, расте 3 пъти по-бързо. И реално индивидуално потребление, и средна заплата, и средна пенсия, и брутен вътрешен продукт. Виждате за какво става въпрос. Кой каквото и да ви говори, сладки приказки, те числата не лъжат. И че всички са маскари, не е вярно това нещо. Купуването и продаването на гласове е престъпление.